Здравейте в нашия YouTube канал. Днеска ще ви представим 3 в 1 акумулаторна лозарска ножица на Хилда, телескопичен прът 2 метра, моторен верижен трион с 28 см шина, работна част 20 см. В момента промоция има с 2 вериги, колан за телескопичния прът, инструменти, 3 в 1, много добро съчетание за всякакви потребности. 48 волта батерията е на Хилда, както казахме, с 2 батерии в момента е на промоция. Телескопичният прът е удобен, лесен за работа, дори за жена. Ако имате някакви въпроси, може да се обърнете в YouTube канала, ние имаме посочени телефони. Ето как работи ножицата, може да се поставя триона. Хубава версия, луксозна.